Било е месец листопад, хилядо и четиринайста, битка неравна се започна, битка за земя свободна. Битка за земя българска. 14 000 юнаци, 14 000 юнаци, верни до гроба на Самуил, с кървави дубки вместо очи, а от тях кръв капе вместо сълзи. А от тях кръв капе вместо сълзи. Ой ти, Василие, българубиецо, ой ти, Василие, българубиецо, как не те тебе стрела догони, как не те тебе сабя посече, кърваво злодейство да пресече, кърваво злодейство да пресече. Между Беласица и Огражден, между Беласица и Огражден, мътна дотече струмешница, мътна дотече, ема кървава, но родо плаче за Самуил, за Самуила, царо български. Сигурни ли сме, че е цар български? Абсолютно. Кой е българоубиец? Сега. Кой е? Сега ли? Не е българоктонос. Не е Василий сега. Глупостта българска. Глупостта българска. Да. Най-големият ни враг и най-големият ни приятел винаги ни гледа в огледалото. Ще... Може да, ни... да се шегуват с нас, ето така е почнахме. Да кажем ли защо изпяхме тая песен все пак? Заради ключ и годишнината. 1010 години. Да. 1010 години. На 6 октомври се навърших. Така. На 6 октомври, 1010 години от смъртта на цар Симеон. Не случайно. Най-трагичният и може би със сигурност най-трагичният е един от най-великите български цари. Не случайно президента... Не случайно беше отбелязването. Точно виж? Така беше, да. Това е направено нарочно и така трябва да бъде. Абсолютно, защото, да. Дайте да си кажем, царя е български, а вулгароктонос е... Или вулгароктонос е, може би така на гръцки, е нещо, което дори в най-жестоките етапи на средновековната история не се е случвало никъде. Има две такива световни престъпления в историята. Две, точно две са. Едното е това, което Василий II извършва, когато ослепява между 14 и 15 хиляди български войници. И другото е 3000 години преди това. Когато Асирийската империя... Асирийската, Асирия, която е първата световна империя в историята на човечеството, разгромявайки най-големия си враг Митани, ослепява цялата армия. Цялата армия на Митани, тогава това са 14 хиляди души. Това е, и след това тази държава никога не се възстановява, митанийският народ буквално изчезва. Това е другото подобно зверство, извършено в човешката история. Две са зверствата. Едното е извършено някъде, да кажем, около 1000-та година преди новата ера, другото е 1014-та новата ера, т.е. не 3000 години делят по-късно едното зверство от другото. Mm-hmm. Т.е. представи си какво е зверството да се случва веднъж на 2000 години в иначе бруталната човешка история. Да. Днеска не знам какво да си говорим. Това е, политиката е жестоко омръзнала вече на хората. Приближи, ами да не си говорим? Приближи малко да не си говорим за политика, ако искаш тогава да си говорим за история. Защото ето сега ние с това почнахме.
Не, а политиката е продължение на... Това ще направиш отделно предаване, политиката... ще направим тук един сет да седнеш там. Политиката е продължение на историята с други не. Средства. Не. Или политиката е историята в днешно време. Костадине, моля те, така, съжалявам, че фамилиарничам, но ще се заям за нещо с него. И това е изключително важно. Нашия екип, с помощта на Възраждане и други партии, търси миньори, които да говорят за това, което стана последния ден на парламента там. В момента миньорите явно ги е страх. Тук някой ми извиня, не иска да не излъжа, нали, но пропуснах някакво обаждане. Миньорите ги е страх. Къде си тръгнал ти да правиш каквото и да е за хора, които ги е страх да дойдат да говорят в телевизия? Това, хората винаги ги бил страх. Разбираш ли, че аз имам възможността да бъда скептичен, а ти си задължен да бъдеш пък оптимистичен, не. Което е доста тегава роля. Не, аз съм оптимист заради това, че вярвам първо в себе си и второ вярвам в моите съмишленици. Но само да ни малко. Никога не е било лесно начинание това. Сега ти, като погледнеш примерно назад във времето и в историята, ще видиш, че по време на Българското възраждане не е било по-различно. Защо Ботев е човека, който най-силно ругае и обижда собствения си народ? Защото е виждал каква е била ситуация тогава. Тя не е кой знае колко по-различна от сега, с тази разлика, че поне имаме собствена държава. Българската легия, легиите, двете легии, първата на Раковски, втората, която е посмъртно след неговата смърт създадена. И едната и другата имат няколко стотин души участници. Няколко стотин. Четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа 120 души. Четата на Ботев няма 200 души. Въстаниците по време на въстанието, априлското въстание, нямат и 10 000 души. Но благодарение на тези хора, които изграждат националната митология, няма нас. Истината е, че не може да имаш един народ, който да се ставя над Левски, Ботев и Караджа. Ако беше така, ние щяхме да владеем целия свят. Не може. Ама това може би се е променило. Повече никой не му си иска да скача и може би вече нямаш и двама. Не е вярно, човек. Скачаме и трима имаш ли? Виж, самия факт, че в нощта на изборите ние успяхме, не в нощта на изборите, в нощта, последната вечер на работа на парламента, ние успяхме да спасим българската енергетика, дори с цената на физически сблъсък с ППДБ, ДПС и ГЕРБ, Пеевски и ГЕРБ, е показателен за това, че има надежда. Има. Сега, не можеш да очакваш от хора, които са смачкани от живота, които защо? Всеки един от тях... Те уж няма какво да губят. Ами напротив, има какво да го вземе. Страх ги е, Костадине, страх ги е. Тези хора ги е страх и дори си продават гласа за 100 лева. Добре, ама ние не разполагаме с други хора, както много пъти съм ти казал. Друг народ нямаме на разположение. В интерес на истината, аз съм говорил с такива миньори. Те казват, сега не ни съдете, нас просто ни е страх. Всеки един от тях има най-малкото. Щом ги е страх, ще ги съдиме. Еми не можеш да ги съдиш. Ти не си страхливец. Смелия не може да съди страхливец. Какво толкова смело правим тук, че те да ги е страх да дойдат? Представи си, това би трябвало да има традиция. Миньорски стачки, Георги Димитров, Перник, това онова. Виж сега, Мартин Карбовски е един, Костадин Костадинов е друг. Третият е трети, четвъртият е четвъртият. Ние тук се изкараме да... едно нещо смело правим. Не, ние просто казваме това, което мислим, но в нашето упадъчно време, в нашето поробено общество. Да казваш това, което мислиш, е проява на много сериозна смелост. Не всеки може да се позволи този лукс. И не аз, а Джордж Оруел, знаеш, нали? Един велик и писател, и философ, и мислител е казал следното нещо. Казването на истината в едно общество, в което няма свобода, е много сериозна проява на бунт. Дори и само това да кажеш истината е проява на бунт вече. Всички си оговорят това, така или иначе. Кой беше казал, кого сте тръгнали да освобождавате, погледнете ги там? Стефан Цанев ли беше нещо цитира? Ботев го казал, и аз съм тръгнал за този народ да умирам, но в крайна сметка той се е жертвал за този народ и благодарение на неговата жертва днес няма. Не е имал транспорт на обратно, предполагам. Извинявай за цинизма. Просто... Не, напротив, искаш да ти разкажа каква е била историята тогава. Тя е много показателна. Когато Ботев минава Дунав, има един единствен човек, който се присъединява към него по целия път. Един единствен. Един учител от село Ботан. Да. Един учител. И той даже не е бил местен. Да. Той така останал, нали, като даскалчето. Така е известен. Нали? Макар че даскалче, все едно дете, нали? Той бил сигурен 20 години, но тогава на 20 години са били мъже. Да. Сега още ги борят за полудеца. По пътя си той минава през едно село, няма да кажа кое. Селото знам кое, но понеже селото е голямо, живо, здраво и хубаво българско село, не искам да обиждам хората, защото пък после техните синове и внуци измиват позора. Но тези хора, когато идва Ботев, те се скриват от него. И знаеш ли каква е историята? Аз разказвам ли съм ти? Че паляли къщи? Не. Минават през селото и им прави впечатление, че ги няма мъжете. Питат къде са мъжете и жените казват, само жени, деца и старци ми отидаха на горбет. И тогава ръководителя на четата Войновски, който е така, човека, реалния войвода, защото Ботев е, да кажем, политическия ръководител. Войвода. Войновски е оперативния войвода, още така той е бил с военен чин от руската армия.
казва тогава, дайте ни някои агнета, нали, които да опечем да изедем. Те казват, ми ние сме бедни, нямаме пари. Войнов казва, ние няма да ги крадем, ще ви ги платим. Имаме пари, изважда някои златни Наполеона, хвърлим ги на земята и тръгват към селската кашла, нали, която е в центъра, където са гледали овцете и са ги държали през деня, за да вземат няколко агнета. Влиза вътре, отвътре се чува обаче мощно блеене. Влиза вътре и излиза навънка, след което и казва, воде, ела да видиш. Влиза Ботев и що да види? Цялото мъжко население на селото вътре събрано. Те не са имали възможност да избягат да се крият. При овцете, но на колене. Знаеш ли защо на колене? За да са между овцете. Не, то овцете ги няма. Те са само там. Мъжете са вътре, но са на колене, защото кошарите са ниски. Овцата няма нужда от 2 метров покрив. Да. Нямало е стандарти на Европейския съюз да има щастливи кокошки, щастливи овце. Няма стандарти. Ниски, така, ниски, съответно, такива шумени покриви, нали, от шума и съчки. Те са на колене и блеят, защото пък иначе ще изглежда много съмнително. Кошарата пълна с овце, пък те не блеят. Да. И тогава Ботев излиза и, както, нали, казват негови съвременици, сваля калпака от главата си и казва, аз съм тръгнал за този народ да умирам. Има друг момент, когато вече преди последната битка с черкезите, на Вола, Милинкама, Коколчета, те са поредица от битки в този район, пак вземат едно агне от овчар. И овчара, след като вижда, че отдолу идва черкеската потеря, те още не са успели да го изядат напълно и тръгват да се събират, нали, за да могат да вземат позиции да се бият с черкезите. И овчара тръгва и почва буквално да крещи след четниците, дайте ми парите, нали, трябва да ми платите агнето. И пак, нали, по същия начин се повтаря тази сцена. Ботев има възможност, между другото, защото неговата чета, сега като погледнем къде е Милинкама, Коколчица, от другата страна е Сърбия. Именно. Ако той е бил минал още няколко километра, тогава не точно там е била Сърбия, защото Сърбия почва малко по-на север. Имало е възможност да отиде до Белград. Никакъв проблем. Е можел веднага да се скрие. Но Ботев просто започва да търси смъртта си. Той е бил поразен просто, защото той е живеел в една друга ситуация. Живее от татък Дунава, има романтична представа. Той се мисля, че като минат Дунава и веднага населението, то само това чака всеки един момент, нали, да драснем, както се казва, идеята с четите, че ще да ги драснем клечката на бунта. Да, обаче се вижда, че не става това нещо. Той просто е бил съкрушен. И почва да търси смъртта си, я намира. Ти имаш, смъртта на героите. Имаш ли път към Сърбия ти? Имаш ли път за Сърбия? Аз ли? Да. Защо трябва да имам път към Сърбия? Ми така, за да символично се тормозиме, да. Не. Не, защото може ти да се откажеш по някое време. Като виж, че... Умиране има отказване, няма, и ще ти кажа защо. Защото ние така или иначе сме загубили всичко, което може да загубим. Нашата държава, ако така продължават нещата, след 10 години може да няма. Ако така продължават нещата, ако българският народ или не стои, или не излезе да гласува, или загласува за същите, които досега гласува. Ако гласуваш за същите, които досега са управлявали, няма как да очакваш да получиш различен резултат. Това е медицинското определение за олигофрения. Правиш едно и също нещо, очакваш различен резултат. Нашият народ, като че ли има такава, както се казва, лека форма на подобно нещо, защото прави едно и също, очаква различен резултат. Внимавай какво казваш сега. Не, значи, внимавам. Казвам това, което мисля. Не внимаваш, да. Не внимавам. И знаеш защо не внимавам? Не искам да внимавам. Ако почна да внимавам, трябва да си меря приказките. Аз не искам да си меря приказките. Чак няма да изчезне, но ще бъдем анклав след други, така, с някакви права и собствена телевизия. Чакай, чакай. Историята е показала много примери за такива, които си мислят, че няма да изчезне. В следващия момент, кои бяха те? На земята има 200 държави. Дай пример за изчезнал народ, който е бил велики и известен. Кой? Не просто Асирийската империя. Хиляди. Ето като почне с първата империя в човечеството. Древните египтяни. Египет го има. Египет го има. Египтяните ги няма. Или може би ако не броим коптите, техните наследници. Не, дай друг пример. Империята на Атила. Хуните, да. Имаш примери колкото си щеш още. Куманите, огромна империя. Скитите, една от най-големите държави съществува някога. Огромна империя. Въобще, цялата история на човечеството е пълна с такива. Цялата история на човечеството. Първата западноевропейска империя, франкската, изчезнала, франките ги няма. Сетих се. Римската ще дам пример. Няма, римляните изчезват. Всичките индианци от Мезоамерика, всичките индианци от Средната Америка. Точно така. Централна Америка. Е, някои от тях оцеляват. Примерно ацтеките, инките са оцелели до сега. Само че тази разлика, че инките всъщност изчезват, остават някакви техни изродени наследници, кичуа. А пък ацтеките са оцелели, но до такава степен са загубили нивото, което са имали, че те в момента реално са изритнати в обществото. Това, че има в периферията на Мексиканска. Ако имат някакво ДНК ехо, това не се бори. Става дума, че това са други държави, точно, са друга религия. Много точно казано, между другото, ДНК ехо. Това са наследници, това са народи реликти. Те са като някакви останки, такива паметници. Mm-hmm. Надгробни паметници на народа, който почива иначе в земята. Mm-hmm. Така че далеч не е някакъв особен прецедент да изчезнат велики народи и велики държави. Е, да, аз съм срещу хора, които са съгласни да изчезнем. Те са изчезнали цели империи, па ние ли няма да изчезнем? Това ми не стърпа. За това ти казвам, че най-големият наш враг е глупостта българска и нихилизмът наш. Е, такива нихилисти са най-големият ни враг. Ние нямаме по-голям враг от самите себе си.
Да. В нас са и ангелите, и демоните, ако мога така да се преди разбира. Малко му казах, че не ми се води, изморен съм вече. И той вика, за кого ме покани? Поканихте да ти кажа, че май няма за кого да се хабиш. Много неприятна напротив, история. Напротив, има за кого. Виж. Искам да ми кажеш петте да десетте човека за, кой, за кого. Да почнем от там. Всеки един от нас има семейство. Аз имам семейство, имам две деца. Искам да видя децата на моите деца. Това е либералната идея. Децата могат да говорят и друг език. Не, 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 напротив, не е така. Ще си сменят на бързо езика. Напротив, аз съм ги възпитал, няма да се сменят език. Оттам насетне имам фамилия. Това е моя, както се казва, моя род. По-голямото семейство. Ние сме няколко стотин души. Между другото, наскоро правихме един родов събор. Наскоро преди две години събрахме над 300 души. Буквално едно малко село. Оттам насетне вече имаш общност, приятелска общност, съмишленици. Тук вече говорим за хиляди. Примерно, членовете на Възраждане са над 15 000 в цялата страна. Малко са. Ето ти. Това е само едно априлско въстание. Априлско въстание и половина. И или половина. Малко по-малко от Илинденското, което е било 20 000. Така. Оттам насетне вече слагаме хората, които са около нас. Най-широкия кръг, периферията и избирателите. Примерно на Възраждане. Това са 300 000 души на последните избори. Сега се надявам да са доста повече. Тоест, имаш няколко кръга, за които да се бориш. Да, българският народ е много по-голям. 6 милиона тук, още 3 милиона извън България. Български граждани. Имаш още 2-3 милиона, които са българи, но без да са български граждани. Това са българите в Македония, Бесарабия, Гърция, Сърбия и така нататък. Така че реално имаме 12-13 милиона българи по света, като броим и тези в България. От тези 12-13 аз стигна до 300 хиляди. Но това не е малко, ще ти кажа защо. Защото преди 10 години ние бяхме точно 58 човека, Мартине, 58 човека бях. Когато създадахме Възраждане. Това са предизборни хвалби. Не, не, не са хвалби. Това аз ще кажа, че сега това е момента... Това са статистики. Аз ще го кажа. Сега е момента да се преброим. Да се преборим колко въобще им се живее като българи. Разбираш се, защото... Свободните хора. Мисля, че колкото и добре да живеете, виждате, че самот, виждате разпада около вас. Приемаме, че живеете добре, но около вас, ако това се разпадне, смятате ли, че ще се оправите сами? Смятате ли, че да се говори на друг език е добра перспектива за децата? Или друга вяра? Или на анклави да живеем? Защото това е бъдещето. Ами, виж, в момента, най-лошото бъдеще. В момента виждаме, че се завръща реал политик от времето на Бисмарк. Какво означава реал политик? Бисмарк го формулира. Това означава правото на силата над силата на правото. Да. Аз имам сила. Ще те смачкам. Правото на силата над силата на правото. Да. Аз имам сила и ще те смачкам, ако не правиш това, което ти казвам. Всъщност и да правиш това, което ти казвам, пак ще смачкам, ако така съм решил. Това е реал политик. Да. Това е реал политик, грубата сила. И виждаме, че тя се завръща в... Виждаме, че тя се завръща в на планетата. Международните отношения. Да. След като ни обещаха, че живеем всички в мир и ще се прегръщаме и всички да. Ще бъдем под цвета на дъгата. Всички да. Ще бъдем деца на дъгата. Да, обаче тези, които в момента го говорят, те ще са първите най-тежко пострадалите. Така Защото? Че, ами защото вече са загубили всякакви, как да кажа, всякакви тренинги за съпротива. Те нямат желание за живот. Ето такива думи се плашат хората. Те ще бъдат най-пострадани. Ами, сега либералите настръхват и викат. Не става дума, не, напротив, не става дума за това. Ти виждаш какво време живеем. Има две войни вече около нас. Може да има и трета. И то трета световна. Всичко това нещо се случва пред очите ни. То не става въпрос за, примерно, след 5 или след 10 години. Говорим за сега, за днес. Отговори ми, аз задавам проси на българите, ти ми отговаряй. Защо мислите, че ще ви се размине? Защо мислите, че ще ви се размине? Всеки си мисли, че е специален. Поради същата причина, поради която, когато отиват войниците на штурм, в атака, на нож, всеки един от тях мисли, че ще оживее. Никой не мисли, че ще отиде. Колкото отидаме... по-активен си там в атаката, толкова по-голема шанс да оцелеш, нали така? Ти бил ли си в атака? Тичали сме по полосата, защото... Не тичали сме, ама сме тичали, приведени и са ни казвали, нали, да крещим и да викаме ура. Няма обаче някой, който да стреля срещу теб. Не виждаш как някой до тебе пада с пробит череп, нали? Пак го обръщаш към мене. Не, защото ти казваш по-голям е шанса. Не знам дали е по-голям шанс. По-голям е. Когато знаеш. Си активен и се биеш, по-голям шанс е да оцелеш, защото все пак живота е война, само съществуване. Да, съществува обаче страхливият си казва, а най-големият шанс е, ако сега в момента вляза вътре, скрие се в една дупка и после вдигна бялото знаме. И после идват и го фашат плен и му се подиграват и го унижават. Да, обаче някой си казва, по-добре жив страхливец, отколкото мъртъв герой. Сега, има истина и в едната и в другата не, позиция. Не, няма, защото по-велик е Фриди Велика, който казва, свине, вечно ли искате да живеете? Това е истинската реплика, особено когато става дума за мъже. Да. Свине, вечно искате да живеете. Само, че има една малка реплика, която пък аз трябва да отвърна на Фридрих Велики. Неговия син не е бил вътре, сред свинете. Защото ако беше вътре, щеше да се замисли, тъй като той се е постарал сина му да продължи да живее след него, за да има династия. Той се пак е размахвал меч. Фридрих Велики, че участва в битките, не? Фридрих II участва в битките. Втори, да. Точно така, участва. Само, че виж, ние живеем в упадъчно общество, в което сме длъжни да се съобразяваме щем не щем с декадентските, деградантски
хедонистични нагласи на нашите съвременици. Да. Те не мислят по този начин. Когато преди няколко години за първи път казахме, че трябва да се върне военната служба в България за мъжете, всички гракнаха не. Не всички, обаче знаеш кое беше най-интересното? Където и да хорехме в телевизионни студия и журналистите подскачаха. Аз от мъж не съм срещал съпротива. Чакай, това е едно от чат, за който аз промих нея. Аз тогава казах, чакай сега, Костадин, какво говори? Вие ненормални сте, освен това кой? Спорихме много тогава. То вече мина едно. Помниш ли, спорихме страшно много. Ти викаш, как така, кого ще пращаш? Аз съм бил в казармата, пълна глупост беше. И като почна войната, си викам, пращайте ги, всичките ги пращайте и аз ще отида запас, поне за малко да си припомня какво беше. Не, трябва, защото като почна войната, вече кой ще каже, абе, то няма нужда. Как няма нужда? Те станаха там, тия станаха специалисти бойци, тия на източния фронт. Mm-hmm. Не знаеш какво се случва. Mm-hmm. Той сега вече е северен и южен фронт. Така е, да. Така е. Истината е, че ние живеем във време, което отново възражда ценности, които преди смятахме вече за тотално погребане. Защото ние си мислихме, че живеем под дъгата, в розовия свят. Това не беше България лоша идея. Богата, не беше лоша идея. Богата. Руснаците ли чупиха това дъга? Не, американците. Нахални са, да. Американците тръгнаха твърде на изток. Ти остави, че тръгнаха просто прекалено на изток. Даже аз, тук вече разговора много дълбоко ще навлезе, но аз не мога да казвам 100% сигурност американци, защото най-пострадалите от политиката на американците са самите американци. Да. Погледни какво случи с тяхната някога велика държава. Тя се разпада. Говори се за гражданска война. И как да не се разпада? Виж, аз имам приятели, които са родени в Съединените щати от българи. Тоест, техните родители са български емигранти, те са родени там. Както се казва, Съединените щати с тяхната родина. Те напуснаха Съединените щати. Да. Единият от тях дори се отказа от американското си гражданство. Знаеш ли защо? Той казва, държавата, в която аз живея, е държава, в която може да си сигурен и то не през цялото денонощие, само в светлата част на деня. Mm-hmm. В останалата част от времето ти си във всеки... Той ми обясняваше, в тяхната улица те живеят в едно малко граче до Детройт, Фармингтън Хилс, и казва така, ние през деня от време на време виждаме полицейска кола, нощно време полицаите не смеят да идват. И направихме така, че даваме патрули, мъжете в улицата, в квартала там, техния квартал, дават патрули. Защото не през нощта идват и почват да плячкосват. Казва, ние имаме камери, не казвай тази дума. Нищо. Коя дума? Със сна. Защо? Защо ще ни закрият канала? Е за това, защото работиме... Ма това е биологичен факт. Как биологичен да ги наричаме? Факт. Как да ги наричаме? Афроамериканци. Ами ако добре, обичате. А, добре, как наричаме в Африка? Афроафриканци. Пегели. Как ги наричаме? Пегели. Афроафриканци, да те са си обикновени африканци. Не, виж, това са глупости. Значи това е... Какво означава думата на латински черен? Престани, бе. Ма това дай означава. Да ма така, не, бе, това сменяме означава. Темата. Ма не, защо? Аз не мога да разбера това нещо. Не съм, аз не мога да разбера защо трябва да те слушаме и да ни спрат канала. Ай, малко по-спокойно. Пегели, това... пегели. Виж, айде да дадем рол. Измислих друга тема. Да дадем роли, исторически роли, и то, ако може, балкански роли, на всички герои на нашето съвремие. Героите на нашето време, ако ги сравняваме с историческите персонажи... Това е интересно. Пеевски кой е? Пеевски кой е? Вожда на хуните. Атила. А, кой? Боже, господи, ти пък Атила. Малко е едър за Той ще щупи гръбнака на коня, какво говориш ти? Няма толкова голям кон да го издържи. Тива ще ги са още позбрани да знаете. Чакай да видим. Исторически план. Дверо Коте, кой е? Някой... А, не. Не е Коте. Коте е бил във както се казва, биве, макар и ренегат, биве хайдутин и войвода. Не, това е по-скоро, знаеш ли, има един Хаджи Михалаки. Той не случайно е безсмъртен от поезията, т.е. не от поезията от фелитоните на Ботев. Известен чурбаджия в Тракия, който е бил известен с това, че е бил една от най-големите подлоги на турците, но за сметка на това те са му оставили много сериозни поръчки. Той е един от първите създали... Един от първите, които са създали фабрики по българските земи, или по-скоро да кажа малко по-големи манифактури. Малко по-големи цехови, да. Кир Михалаки. Михалаки Гюмюш Гердан. И той е бил известен с това, че е сътрудничал за всичко на турците. Бил е готов на всичко. Са, само момента, и само паралела е турци и американци. Нали за това говорим? Ми няма значение. Той къде е Пеевски в момента в турската партия? Е, да, ама, то, не, то такъв чакай, златен бе, паралел, те са сложили неговия комплект Левски, после Пеевски, после цар Борис ли беше? Видях такава снимка. Не, ММ в... Верно е. Да, сериозно. Последователите, да. Не, там няма последователи, там всичко е платено, но да, ето като ме питаш за някакви паралели, това е. Михалаки Беги Мишгардан. Един от най-големите национални предатели. Който, между другото, е правил всичко, за да може турците да му гарантират поръчките за армията. Поръчки. Да, точно така, обществени поръчки за армията, точно така. Дрехите за армията, сетих се, да. Той ще шия бит. Точно така, да, бите за аскера.
Борисов. Ядем за Борисов. Борисов, някаква по-налепа такава, не толкова бизнеса привързаност към персонажа. Знаеш ли, Борисов, да, не знам дали бих могъл да го прилича на някой истински исторически герой, но той е перфектният литературен байган. Mm-hmm. Класически. Да. Той отива на гости в Иречек. Разполагаш и с литературни герои, да. Той отива на гости в Иречек и му казва: Байричек, тук, нали така, ти... Ти май си консерва, защото аз, нали, бях от либералите, ама после отирах към консервите и така нататък. Тоест, Байричек, ти какъв си? Либерал? И аз съм либерал. А, не, консерва. Абе, аз съм с консерва. Да. Шегувам. Ту съм така, ту съм така. Ама разбира се, той е с едните, той е с другите. Той е с Путин, той е с Тръмп. Нали, всички са му приятели. Той е с Биби Нетаняхо, той е с Ердоган. И с, нали, дюнерите на палестинците. И точно така, той е с всички всеки. Mm-hmm. Нали? И от време на време, както се казва, ако може така, някой мускалче вътре в... Барбаганис. Макар че Байганю си продава неговите мускали, не краде. За Байганю може да се каже едно сигурност, че не краде. Тук нямаме точен паралел на Исус Борисов. Mm-hmm. Затова не може да направим точния паралел по отношение на историческите личности. Не отговаря. Обаче това също с обществените поръчки трябва да включим някакси, да. Той отива да продаде нещо на... Какво да продаде? Да продаде нещо на виенчани, всъщност, нали така? Еми, той продава нещо, което е много ценно, между другото. Да. Защото ние забравяме, ама в момента 1 кг, не в момента, от край време 1 кг розово масло тежи повече, отколкото 1 кг злато. Той струва повече. И вижте сега как трябва да бъде подхлъзнат. Костадинов кой е? Не мога да говоря сам за себе си. Айде, естествено. Виж, никой не може да оценка. Възвеличавай се. Защо? Защото не се възвеличава. Защото, нали, говорим за политическите фигури. Оценките трябва да ги дават други. Аз мога да дам оценки на други, не мога да дам оценка сам за себе си. Предлагам ти, Ботев, нещо да се предлагаш да, да се похвалиш, да си хвърлиш така на Сергията короната. Ботев. Да. Предлагам Ботев, Левски нещо, защото си организатор, комитет и правиш. Това трябва да го кажат хората. Дали съм някой, дали... Аз по принцип не се сравнявам с другите, защото ще кажа, всяко време си има своите герои. Времената са различни, хората също годи еднакви, между другото. Избегна отговора. Технологиите се променят. Избегна отговора. Не, аз ще кажа за себе си, защото не ме е срам. Аз смятам, че имаме ролята, нашия екип, ролята на Паиси. Знаеш що? Защото припомняме, че българите могат. Разбираш? Опитам се аз да се оптимизирам, да бъда и малко оптимист. Българите могат да имат държава. Българите могат да се опънят на великите сили. Българите могат съединение. Нали? Тие неща трябва да им си припомнят. Това трябва да се направи в един малък списък. Тесна така книжица като история славяно-българска. Я напомням, че е славяно-българска. Не. Според мен е по-скоро тук ролята е тип Захари Стоянов и ще ти кажа защо. Защото отец Паисий е прекалено... Виж, в самото начало. Нали? Ако бяхме преди 30 години, да. Захари сега, в момента вече, нищо. Сега. Захари, ти знаеш ли каква е причината Захари Стоянов? Ние седиме дупката и дращиме с гъщи. Ти знаеш ли каква е причината Захари Стоянов да умре толкова млад? Защо казваш, че е отровен? Не е отровен, разбира се. Не. Знаеш каква е причината? Казваш, че е влязъл в властта. Той е бил председател на Народното събрание. И на практика втората позиция след княза. Когато тръгва за Франция на посещение, същия този Захари Стоянов, председател на Народното събрание, изключително скромен човек, си взел храна от тук, ликво. Той си взема храна от България, за да може да спести от командировъчни. Той пести парите на държавата. Той не взема командировъчни за храна. Ага. И когато отива, понеже яде, той си е взел суха пастърма и хляб. Да. Стисня. Той не е стисня, той просто не разхищава държавните пари. Се, да, се започва, но тъй като от комитските години, от времето, в което е прекарал в затворите турците зандани, той развива язва. Тази сухата храна изключително много активизира язвата. Когато отива вече в Франция, той е много зле. В влака, понеже тогава не се е пътувал, примерно да кажем както сега часове, пътува се едни. Когато тя вече във Франция е било много зле, във влака не са могли да му окажат достатъчно голяма помощ. Той умира в хотела. Mm-hmm. Както се казва, млад зелен още. И въпреки това останал с златни букви в нашата история. Трябва да внимаваме с сухата храна. Но защо Захари Стоянов? Защото в момента вече бунта върви. Мартине, бунта е на лице. Революцията върви. Ние си представяме революцията по някакъв много романтичен начин. Излизаме с вилите на площада, примерно, и с брадвите и косите, 2-3 пъти гръмнем във въздуха и царя пада. Няма такова нещо. Революцията понякога трае десетилетия. Не ме пришивай към твоя бунт. Не. Ти си отразяваш. Имаме аз не казвам, че участваш. И тук тя разликата с Захари Стоянов. Да. Ти отразяваш, ти гледаш и ти се опитваш да даваш, както се казва, оценка на това, което се случва. Mm-hmm. Захари Стоянов с какво останал в историята? С това, че е един от революционерите? Захари не, Стоянов е журналист. С това, че е написал записки по българските въстания. Между другото, знаеш ли,
Има много оценки от негови съвременици, които казват: Захари Стоянов с неговия вестник Борба създаде съединението. Той е подготвил съединението, той е настроил хората, той е създал тази обществена атмосфера. Че да, могат. Те не са вярвали, той ме казал може. И малкият революционен комитет, който е направен от съзаклятници, няколко десетки на брой, в крайна сметка събаря султанското правителство. За това и се чупиха историята, учебника беше чупен в училище, за да може последните хора, които излизат на 20-30, ми те не помнят какво могат българите. На тях никой не им казва, че има златен век. Че цар Симеон, Ахелой, Миклокотница. Ахелой липсва. В учебниците за децата ни, които са до 4-ти клас, дори да го има, то е такова. И цар Симеон е наречен просто цар Симеон. Не е цар Симеон Велики. Следател от нашето могъщество трябва да бъде изпита буквално. Ето за това трябва да се напомня, и то явно не през учебниците, а през медиите трябва да се напомня, че българите могат, правили са го, били са на върха. Ти забеляза ли между другото да имаше голямо... Аз не се напитам тук без ирония, защото не съм гледал по медиите. Ти забеляза ли да имаше голямо отразяване за 1010 годишната? Знам, че в Петрич имаше... БНТ цялата заря там, така преди новините. Да, е, това имаше. Е добре, значи. А по да. Другите така наречени национални телевизии? Не знам. Аз странно от безсъние и гледам повторенията. Не знам дали същите, дали. Ами, не знам, аз не съм гледал. Но примерно това трябваше да се излъчи навсякъде. Иначе как сте байовите във Възраждане? Във Възраждане? Обикаляме страната и се борим против султана. Аз ти казах, че се сравнява с Левски. Не, какво значи сравнявам? Не се сравнявам, просто работим. Обикаля прави комитети, нали? Това. Иначе казвам аз, не, нека хората да кажат, нали? Еми правим, няма как. Ти как хората си? Трябва да се организират. Ти как си? Дай по-лично, дай по-лично. Добре съм, добре съм. Знаеш, знаеме, ти искаш да арестуваш всички, искаш да набиеш всички, искаш да... Искам справедливост, възмезди, искам България да бъде силно обединена, независима, благоденстваща държава. Нищо повече от това, което са искали нашите възрожденци. Нашия национален идеал не е изпълнен. Това е и добре и зле. Добре, защото не се налага да се изобретяваме нов национален идеал. Заради Македония ли? Не само заради Западни Македония. И включително ако ще Бесарабия, но... Този въпроса... национализъм е вреден. Не, това не е национализъм. За... Трябваше да паднат границите и да се обмешаме някакси. Границите паднаха и ние, напротив, паднаха границите. Пътуваш свободно навсякъде. Как точно се омешал с българите в Гърция, 500 000 българи има в Гърция? Как точно се омешал при условие, че на тях и до сега не им позволяват да се наричат българи? Как? Не са че паднали. Не са паднали. Е, напротив, трябваше без този шум, без това... С македончите беше точно това идеята. Бе, да падне, да мине тази граница и няма после малко бизнес, малко не, работа, човек, малко, това е малко, извинявай, малко сватби. Това е много детско размишление. Малко сватби. Сватбите не са спирали и до сега. И той в момента си има общуване. И точно поради тая причина в Македония започна отново антибългарска истерия, защото те виждат, че сближаването продължава. И границите да падна тотално там, няма да ги спре това нещо. Напротив, те... Тъй като държавата е създадена на антибългарска основа, те знаят, че в момента, в който ние влезем там, като, както се казва, чисто културно като влезем там, българщината там ще избои. Да. Тя е в момента затисната под някакъв гаден камък. Не казваме асимилиране, просто те ще си намерят място. Как да съм? Аз мога ли да те асимилирам тебе в българския народ? Да, ти си българин. Двама българи не се асимилират. Не може. Разбирам, те да. Се приобщават обаче. Има българи, които може да са малко по... Ето като тези, където ти кажеш нихилистите. Нихилистите ние няма да ги... Няма да ги асимилираме, ние ще ги приобщим обратно, ще ги приласкаем. Айде да използвам тази хубава българска дума. Да, по-добре приласкаем, да ги приласкаем, да. Звучи, може би с МВР методи, нали? Може да ги приласкаем. Да. Айде, нали? Да. Та твоята либерална душа. Все так още някакви либерални остатъци има в тебе, забелязвам аз. Аз съм либерал и винаги ще бъда такъв. Въпросът е, че либералите се превърнаха в фашисти. Това ми е личният проблем. Съвременният неолиберализъм всъщност е късен фашизъм. Да. Абсолютно едно към едно. Така как си ти? Със здравето, добре ли си? Е, добре всичко съм, ред ли? Как да съм, не мога да се опочи. Да не вземе се гътнеш, на тебе разчитат много хора. Ами... Виж как си говорим, леле, това са някакви... Извинявай. Нали не се засягаш нещо? Е, от кого да се засяга? Не, реших днеска да не повтаряш глупостите, които не ти дава така иначе да кажеш по... Не са глупости, извинявай. Тези неща, които не ти дава да кажеш по телевизията, е малко по-различен начин. Съгласен ли си? Да, бе, разбира се. Децата? Добре си. Учат. Всъщност, да, учат и двамата. Ти винаги говориш с гордост за баща ти. Каза, че чистач ли какво е бил там? Не, не е баща ми... в корабостроителния състав. Баща ми беше 21 или 22 години заварчик в корабостроителния състав, да, във Варна. Разряд 7, той беше най-големия разряд. Обаче, когато започнаха да ликвидират корабостроителницата, защото, нали, България не трябва да има своя собствена индустрия, и той се принуди да стане моряк. И след това 17-18 години пътува по моретата. И беше моряк и като такъв, след това вече стана, нали, така възрастен, не му се пътуваше, върна се
Работи още около 7-8 години като заварчик и се пенсионира като заварчик. Майка ми беше електрокаристка, тя работеше на електрокар в текстилната фабрика във Варна. Ликвидираха текстилната фабрика, унищожиха я. Това происход е ляв което... БСП-ски происход. Ти си за БСП. Работническо-селски е моя происход. Ако трябва да използваме едно клише, работническо-селски. Да, защото и майка ми и баща ми са работници, които са родени на село. Да. Така че това защо е не си БСП? БСП няма нищо общо с работниците и селените. И точно няма, поради тази, сега не сега, да ами не последните 35, как ще я върнат? Милионерите, как ще стане тази работа? Хора, които не могат да различат мотика от лопата. Търси съмишленици, не дей да късаш мостовете. Не, бе, ние не късаме мостове. Ние, примерно да кажем, в този парламент, пък и в предишния, много често получавахме подкрепа от БСП. И то е логично, по-малките подкрепят по-големите. При условие, че ние имаме, както се казва... О, как се надул... По-малките подкрепят по-големите. Ами БСП е по-малката партия. Не става дума за надуване, те са двойно по-малки между от нас. Другото, искам да си говоря така с всички лидери на партии. Мисля, че постигнахме нещо с теб. Не го позволя на други журналисти, доста е... Ма те не ми дават шанс. Прекъсват го без да ми. Не, то знаеш е много интересно, защото понякога виждаш как в един момент погледа става стъклен и така леко почва да се откланя наляво надясно, защото този момент почва да човекът, човекът лъжи се разсейва. Винаги така. Баща ти като те види, какво ти казва? Възможно ли да ти казва, ако си един внимавай или не е лесна тази работа? Моя баща бъде просто викаше, Мартина, не е лесна тази работа. Баща ми, знаеш какво ми викаше? Години наред, не се занимавай с това, моето момче. Не се занимавай с тази работа. Защото го е страх? Не се занимавай. Не защото го е страх. Що вика, ти се съсипваш. И знаеш какво ми казваш? Аз всеки път, като говоря с тебе, говоря с баща ми отново. С мен? Е едно към едно. Ма това, което ти ми го каза самото начало, защо занимаваш, за кого го правиш, кой го оценява, никой не те разбира. Баща ти така ти говори. Постоянно говореше. Да. След което в един момент просто реши, че няма смисъл, купи си градина, като се пенсионира и почна да гледа домати и краставици. Поне домат вади ли? Вади, да, много хубави домати прави, да. Розови домати, ама хубави, сега, краставици сега и така нататък. Мълчи тежко, примерно. Сега, сега гледа, наблюдава. Виж, баща ми е, аз много често гледам по него и се опитвам да направя някакъв извод за поведението на българския, защото той е класическия среден българин, разбираш? Да. Майка ми е същата работа, но като за жена, да кажем, защото тя беше... Тя работеше като електрокаристка, след това имаше един много сериозен медицински проблем, операция. 5 години не можеше да работи, бяха и забранили да работи, защото не можеше да вдига тежко и така нататък и така нататък. И след това единственото нещо, което можеше да работи, беше да стане чистачка. И сега в момента работи като чистачка. Нали, нещо, което смятаме повече от достойно. Чакай, за майка ти за хора. Като чистачка. Сега в момента, да. И виждаме едно хубаво заглавие. Костадинов, вместо да поддържа майка си, да кара да работи като чистачка. Се налага да работи тя като чистачка. Виж, не може ли да оправиш малко ситуацията на родителите си? Моите родители са горди и достойни хора. Те няма да позволят техните деца, защото аз съм и сестра, да ги издържат. В никакъв случай. Mm-hmm. Майка ми навърши, между другото, на 27 септември 62 години. Тя вече е на възраст за пенсия. Не, това е велико заглавие. Но тя не иска да се пенсионира, защото иска да продължи да работи. Щом не се е погрижил за майка си, явно няма да даде пари на вас. Така става това водене, това за първи път. Добре, си позволявам такова. Имаш измисли. Много извратен мозък. Как го измисли? Аз съм от Каналето, аз съм сценарист на Куку, аз съм какво искаш. Да. Не, защото знам как работят жълтите, ти разбираш. Да. Всяко хубаво нещо те го използват, за да го обърнат. Трябва да се изврати, да. Бръщат червото просто. Да. Ужасно е това. Моите родители, между другото... Поздрави ги. Ще ги поздравя. Те ще го гледат със сигурност. Това всъщност, което се случи, че след като баща ми се отказа да... Имаше един такъв момент. Знаеш кога се отказа той? Един път вече просто не държа, седнахме си го, не вика, виж какво. Ти не ставаш за политик, разбери. Просто не ставаш. Не дей. Не се занимавай повече. Няма да успееш. Викам, що? Щото си честен човек. Ти не можеш да крадеш. В политиката просперят само крадци и мошеници. Може би на този момент си бил честен човек, сега може би вече не си. Слушай сега, аз там насетне вече го обърнах. Шай към, татко, добре, ама ти си ме възпитал така. Що не ме възпита да бъда крадец? Той към моето момче, ако ми беше казал, че искаш да ставаш политик, да се бях опитал. Чакай да поправим някои неща. А майка ти не се ли притесня? Майка ми се притеснява много, да. Страшно много. Да не те какво? Да не ти направят нещо. Ти майките знаеш как са. Нали? Сънища, да не се случи това, да не се... Сънища. Обажа се от време на време, сънувах нещо, внимавай много. Викам, майко, какво ти внимава? И какво да внимавам? Да стоя вкъщи. Mm-hmm. Да сложа каска на главата и да не издам навънка. Няма как да стане това нещо. Mm-hmm. Но такива са майките. Има пътетика. Но знаеш кое, е хубавото? Че в един момент просто... В един момент те просто, както се казва, вече го преживяха, свикнаха и оттам насетне гледат редовно. Баща ми и майка ми не пропускат нито едно мое участие. Връщат обратно, нали, така
телевизионната техника вече го позволява. Връщат обратно участие, примерно, майка ми, е, в YouTube, какво да връщаш? Да. Няма проблем да гледаш, че гледат YouTube. Всичко гледат. Да. И, примерно, да кажем, ако майка е на работа, като се върне, връща се участие, ако, ако примерно, да кажем, аз съм бил на работа, пък тя е била втора смяна, късно се е прибрала. Обаче, друг ще ти казвам, аз сега ти ме разсея нещо, друг ще ти казвам, да. Виж, още похвалихме, че много помниш. Еми то. Тук покрай тебе, ти какъв искаш да станеш тази държава? Пита ли се Голевски? Ти какъв искаш да станеш? Цар ли ще станеш? Не, България не трябва да е царство. Царството остана в историята. Последният ни цар е пенсионер вече. Има наследници. Е, хубаво да, ама те трудно говорят български. Да не кажеш, хич не го говорят. Те са, както се казва, царя е част от историята, пък те даже не ги виждаме да свързани с. Симеон Хасан, да не ги виждаме да свързани с нашата история. Симеон Хасан говори ли български? Това е внук, нали така? Симеон Хасан се казва. Един от внуци, той е много внуци. Да. Той е много внуци. Та, ти цар няма да ставаш. Какъв? Къде си се прицелил? Отпусни се. Това не са провокации. Спокойно. Къде съм се прицелил? Ли? Знаеш, аз наскоро си изпълних една мечта. Аз имам такива прости мечти. Наскоро си изпълних една мечта. Изкачих последния от 10-те планински върха на България. Десте планински първенци на България. Не казвай, че ставаш учител сега. Това каза миналия път. Никой не ти вярва. Виж, къде си се прицелил във властта? За да можеш да управляваш държавата, ти трябва да си там цар, нещо какъв си. Аз и сега съм като учител. На мен това ми е първата професия. Аз съм учител по история. В момента да. Така, втората ми професия е юрисконсулт. И в момента съм някакъв тип учител, защото това, което аз правя, дори в някаква степен това, което ти правиш, всичко това, което ние правим, е просвещаване. Ние говорим на хората, че те могат сами да решават съдбата си. Ние говорим на хората, че те имат... не ни вярват. Не, те не вярват, можете защото сами не вярват. Можете излезте и решавайте. Не вярват, защото не вярват самите в себе си. Най-важното нещо, което последните 35 години, това е най-голямото престъпление спрямо България. И спрямо българския народ, и спрямо българите. На българите, на нас ни беше отнета вярата в самите себе си. Беше откраднато усещането, че ние имаме бъдеще. Огромната част от хората в момента живеят с усещането, че България няма бъдеще, че самата България няма бъдеще, че ако те искат някакъв просперитет, трябва да бъдат навън. Да. Или трябва да бъдат крадци и мошеници в собствената си държава. Баща ми го разправяш на мен това нещо. Да. Ти не ставаш за политик, защото не можеш да крадеш и да лъжеш. Това е масовата нагласа. Това е 100% нагласа. Това е най-голямото престъпление на последните 35 години американски колониален режим, защото той изврати мисленето на българите. От народ, който смяташе, че може да постигне всичко, който вярваше, в момента ние сме народ абсолютно без вяра. А когато отнемеш вярата на един човек, ти отнемаш всичко него. Има едно каква похва... беше мечтата? Връщам те към мечтата. Имаше да една довърша. Мечта. Има едно похвално слово на Енодий за Теодорих, който е краля на Озготите, края на 5-ти, началото на 6-ти век живее. Та коя държава е? Където казва, една от многото изчезнали велики държави. Озготската държава. Озготите завземат Италия. Точно така. Били някога. Да. Изчезнали, без следа. Останали са 2-3 писмени паметника от тях. Кодекс Готикус. Нали? Между другото, писмеността на готите е изобретена по нашите земи в Свищов. Както и да е, тук да не се увличаме, че мога да говоря половин час по темата. Едно от останалите свидетелства за най-великия техния крал, Озготския крал, Теодорих I Велики, е на един римски писател Енодий, който в една от своите така хвалебствени оди за Теодорих, за краля, да, казва така: пред мен стои покорения вожд на българите. Вожът на този народ, който преди да се сблъска с теб, не знаеше какво е поражение. Българите, които гледат всички отгоре, от високо. Българите, които са господари. Българите, които и вятъра не можеше да спре. И така нататък и така. Сега той възвеличава българите, за да възвеличава още повече Теодорих като техния себе победител. Себе си, да, защото победил някакъв. Този текст е... Той кого е победил от българските царе? Един български, не цар, един български владетел, за който се предполага, че то даже не е владетел, един български пълководец Бузан. Най-вероятно за него става дума, но не е много сигурно, защото той в самия текст не го споменава. Текстът е писан 497 година. Преди 1527 години. Преди 1527 години сме били такъв народ. Има ли нещо общо между 1527? Ние се превръщаме лека по лека в народ реликт, реликтова останка, паметник, надгробен знак на миналото си. Още не сме ДНК ехо. Още имаме държава. Не, остави, че имаме държава. Има и държави, в които вече отдавна, те са като черупки, които... Кухите. Те са кухи черупки и вътре в тях не е останало кой знае колко много. При нас още го има духа. И това на нас ни помага, и това на нас ни, и това нас ни движи напред. Аз затова съм оптимист, защото виждам как ние постепенно и бавно растем. Аз мисля, че трябва да съм, че само един човек може да ни извади от това да не се превърнем в кухата черупка. Това е жената.
майката. Тук няма популистка концепция. Майката, която започва да ражда, да възпитава, да прави, да се държи като България да се държи, така, а не като... Момент, не като... обаче нещата са свързани. Казваш майката, която трябва да започне да ражда. А това дете кой го зачева? Майката, нали, ще търси достоен мъж. Те са, баща, те са или отговорни, войни, или работници, или какви са там. И къде са войните работниците, българо? Къде ги виждаш ти? Еми, а, сега ти ще забелязваш ли? Не, аз не съм песимист. Ти забелязваш, че в момента, примерно, думата работник е мръсна дума в България. Да. Аз, когато станах депутат от София, защото един мандат съм бил депутат от София, и благодарих на хората, които са гласували за мен в западните работнически квартали на София, най-вече Люлин. Е, отдолу поне 50 човека написаха, живея в Люлин, но не съм работник, не ме обижайте. Да. Те мислят, че да си работник е обида. То си стана. Да си работник е обида. Аз казвам с гордост, майка ми работи като чистачка, и какво от това? И двамата ми родители имат средно образование, и двамата ми родители са грамотни, и двамата ми хора, и двамата ми родители са четящи хора, те четат постоянно. На баща ми подаръка, който му направихме преди няколко години, беше да му купим електронен четец, който е за електронни книги. И те не спират да четат. Та мечтата... И двамата ми родители са хора, които техните родители на своя ред работиха до последно и не са спирали да работят. Дядо ми, Димо, на майка ми, баща, и Бог да го прости, той беше миньор. Пенсионира се на 42 години като миньор. Нали, миньорите ги пенсионираха на времето много рано. Обаче ти представи си, човек на 42 години пенсиониран. Аз съм на 45 сега. Знаеш какво направи той, като се пенсионира на село? Направи си работилница, защото на времето е работил в Добрич като чирак на майстор за майстор колар железар, който правят каруци. Направи си работилница, неговият майстор. Да, колар железар. Не само. Той, примерно, брадви, мутики, инструменти, нали, но най-важното е правеше каруци. И когато. И как му дойде идеята? Когато се пенсионира, той беше пчелар и мислеше да се занимава с пчели. Обаче съвсем случайно неговия майстор, годината, когато се пенсионира, майсторът, при който той е чиракувал като младеж, нали, преди да стане работник вече миньор, умира. И той отива на погребението и говори с неговите синове, и те му казват, че сега трябва да разчистят, нали, работилницата на баща им, и какво ще ги правите там? Нещата ми ще ги хвърляме. А това са уникални инструменти. Сега тук мога да говоря като етнограф. Защото инструментите, които са за да направиш една каруца, не можеш да си купиш от практикер. Те са уникални. И те са специално, примерно, има инструменти, които са за изграждането на пармаците. Те са се правили много пармака трудно, защото е... различно желязо, за да пробива желязо. Не само и дървото. Пармака, примерно, е спицата на колелото. Обуда, или това е полукръга на колелото, той се прави с друг тип. Нали, извива се и така нататък, и така нататък. Аз като бях дете, му бях, както се казва, чирак на моя дядо. Та дядо ми тогава отиде и изкупи всичко това, което беше останало от неговия майстор. И реши, че ще почне да прави каруци. Еми да. И започна. И работеше буквално до последния следък, той е починал от рак. Буквално до последния следък работеше. Ето ти хора, които труда, аз така съм възпитаван, трудът е основно човешко благо. Трудът изгражда характера. Когато не се трудиш, когато нямаш дисциплина, дори ако щеш и начина, по който се отнасяш към себе си, към собственото си тяло, към духа си, когато не четеш, когато не искаш да се развиваш, ти залиняваш. Не случайно залиняваш душевно, залиняваш физически. Не случайно в Библията един от 7-те смъртни гряха е леността. Както душевна, така и физическа. Бащата на всички грехове. Абсолютно. Та каква е мечтата на майстора на каруци, внука му? Каква е? Да се запиша в историята. Това е моята мечта. Суета? Не е суета. Да се запишеш в историята? Не, като историята... Като какъв? Като един от тези, които пишат истории. Ти вече пишеш история. Като... Не, голям комплимент. Не. Значи, виж, ние в момента участваме в исторически процес. Така. Дали пишем история, ще стане ясно години след като вече нас се няма. Добре. Защото, за да можем да сме направили нещо устойчиво, на нас са ни нужни десетилетия. Защото не е важно сега, примерно, че ние сме вкарали Възраждане 4 пъти в парламента и сега ще го вкараме за 5 пореден път. Това не е най-важното нещо на света. Въпросът е къде ще бъдем след 10-20 години. Аз съм историк. По образование, по призвание, дори ако щеш, по любов. На мен това ми беше първата голяма любов. Когато познавам историята, понеже историята винаги се повтаря, на мен ми е сравнително лесно да предвидя какво се случва от тук насетне. Да, на кого ще заприличиш в историята? Не мога да кажа. Аз никога не мога да говоря сам за себе си по отношение на това какъв бих могъл да бъда. Ти трябва да знаеш ролята си, която искаш да избереш, защото за да управляваш или за да правиш каквото иде, трябва да имаш власт. И ти правилно се ориентирал за разлика от мене. Не случайно, много пъти съм ти казвал, че ние искаме цялата власт в държавата, затова не правим компромиси, затова не правим лесни коалиции. Ако искахме до сега, можеше много пъти сме да направим. Трябва да бъдеш министър-председател, ще бъдеш записан, или ще бъдеш записан превратаджи, или ще бъдеш. Разбираш, има много, толкова роли има. Защо не искаш да избереш едната? Защото всичко може да се случи.
Ние живеем във време, в което абсолютно всичко може да се случи. Аз съм имал много голяма тежест в момента, в който, примерно да кажем, издадох учебника по родино знание, с което много се гордея, защото когато го издадох и после преиздадох и после преиздадох и така нататък, стигна до 200... Книжица, нищожна история, разбираш ли? Не. Говорим 200 хиляди бройки от тази книжица са раздадени на хора, които сами си ги пожелали. Как 200 хиляди. Великото съзряване, великият подем на китайския народ. На нас и трябва велик подем. Да, но този велик подем се прави от хора, не от човек. Един човек започва нещо, но той не може да го довърши, ако не намери съмишленици. Аз не случайно преди малко ти говорих за бройката хора около нас. Ако ние създадем едно критично малцинство, не мнозинство, едно критично малцинство, то преобръща мнозинството. Във всяко едно общество социологическите модели казват, че ако се намери една бройка от 10% от обществото, която да е стабилна, тя може оттам насетне да задвижи всички тези процеси. Ама ти имаш ли ги тия 10? В момента все още ги няма. Според мен не. Имаме 5. Влиянието, пропагандата, 5% ще го нарека западното влияние, защото това нас ни информираше. Нали? Западното влияние, понеже отиде твърде... Мартина, имаме 5%. На последните избори имаме 300 000 гласа. На мен ми трябва 600 000. Защото 6 милиона са жителите на България. Трябват ми 10%, дори не са ми нужни. И какво дори ще не са ми нужни. И чудеса какво? Ще направя. Ще променя държавата. Ще променя мисленето на хората. Да ще превъзпитаме народа. В тази оратория. Не става какви дума чудеса, за оратория. Дай конкретика. Ще станеш министър-председател и ще управляваш с съмишленици или ще управляваш с хора, които са експерти или как? Това не е всички, много ясно като проект. Първо да почнем от това, че не трябва да различаваме съмишлениците от експертите и политиците. Всеки политик трябва да е експерт. Защото ако не е експерт, защо е подявлите политик? Ти видиш ли какви са вашите експерти, колегите? Да. Значи аз нямам колеги. Значи в парламента има една част от парламента, които са представители на други политически партии, и друга част, които са от Възраждане, са мои съмишленици. Моите съмишленици не са ми колеги, те са ми съмишленици, те са ми другари. Имаш и материал за велик подем, имаш и човешки имаме материал го, за да, велик. Имаме го и събираме още и още. Имаме го. Имаме го и той продължава да се трупа. И да ти кажа, не е лесно, защото срещу нас сами виждаш какво е изправено. Непрекъснато, постоянно атаки от всякъде създават отровни гърби. Това нали не го приемаш като атака в момента? Не. Това не се опитаме да бъдем статистически. И слушаме да довърша. От една страна това е лошо, от друга страна обаче това ни помага да се мобилизираме постоянно, защото в един момент, първо аз не съм очаквал никога, че нашите врагове ще разпънат червения килим пред нас, ще го постелят с рози, ще кажат, предаваме се, елате да ни управлявате. Не. Това е битка и тази битка ние водим вече години и ще я спечелим. Защото... За какво? Как за какво? Ще това? България ще стане ще по-силна, като... по-богата и по-голяма държава. Дай оперативно, дай арсенала, с който ще управляваш. Министър-председателя или какъв е, какво е там? Президент ли е, какво е? Аз пак ще повторя още веднъж. Нас не интересува... Не ми отговаряш. Не, какво да ти отговоря? Какво искаш да ти кажа? Аз ще стане, еди какъв си. Да не сме в трети клас и някой да ме пита, ти какъв искаш да станеш като пораснеш. Не съм в жълтвестник. Това се притесняваш. Да не кажеш ми се председател, защото веднага ще кажа, този има амбиции, за да стане. Не, не се притеснявам. Ще кажа защо. Аз мога да нося отговорност и съм е показал тази отговорност, че не ме плаши. В никакъв случай. Mm-hmm. Когато бяхме на консултативния съвет по национална сигурност, аз бях единствения, който каза... Те нямаше между другите. Ами нямаме, защото не съм се наредил там. Що? Защото казах, че не съм съгласен с това становище. Становището унивинява Израел. Аз казах така. Израел агресор ли е? Агресор е. Защо не осъдим агресора така, както осъдихме агресора Русия според вас? Само проблеми. И настана, момента... и настана едно пълно мълчание гузно. В момента ето, аз нямам проблем с израелското посолство да ни гостува. Моля ти се. Ама нека да ти гостува. Чакай сега. Аз говоря за Възраждане. Ти си канала на Мартин Карбовски. Това са две различни неща. Ти си журналистическа беля. Защо ще отказвам това, което мисля? Защото преди малко беше пълно с черни афроамериканци, които той нарече. Мене ми е също приятно. Ма те са такива. Добре, Пегел. 53-та минута, 30 секунда. Не, провокацията сега... Ще ме накараш пак да кажа... Престани. Това е става само цел, разбираш. И ми става, ти ма дразниш. Не знам за какво да иде днеска. Имаш не трябва да се бъдеш от самоцензурата. Ти сега самоцензураш, какво се притесняваш? Аз наистина сериозно ти го казвам това. Това е термин, който е... Не, какво искаш? Виж какво плачат децата тук. Идея редакторите сега ще загинат да слагат пегели. Трябваше да го пуснем без да го пипаме. Пищат жените плачат децата. Нищо да каза. Некакви теми имаше ли да обсъждаш такива политически? Да знам, нещо. Дойде ли с някаква новина? Сега нещо, ли? Което го няма по другите медии. Да, да завършим. Не, сега в момента сме в кампания, което означава, че ходим буквално от град на град и село на село. Говорим с хората. Да. Говорим с хората постоянно и им обясняваме едно много просто нещо. От тях зависи всичко. Ще възраждаме като американците. Не, пътувам сам с колата. Не. Не сте ли екип голям?
Екип сме, обаче екипите в момента са навсякъде в цялата страна. Как се финансирате? Където отида... Как се финансирате? От субсидията как да се финансират? От субсидията. И то така както се финансират, или ти трябва да се финансират всички останали. Познаваш ли Дидо Дънката? Дразна ли те в момента? Не. Не ме дразни, защо да ме дразни? Сигурен? Знам кой е във Варна, легендарна, митична, контрабандистска фигура. Да. Е, трябваше да го знам този въпрос. В Нова телевизия има... Работи за Пеевски, доколкото разбирам. При работеше за ГЕРБ. Търсиме връзка с Пеевски и с тебе, не разбираш. Има един нов водещ в Нова телевизия, който казва: няма как да не ви питам. Много ми хареса на мене, защото... Не искам, ама трябва. Да, някой ме кара. Няма как да не ви питам. Момент, какво казах? Стана готино. Да, добре. Пипа слушалката. Ти нямаш слушалки обаче, добре? Нямам. Да. Никога не си имал слушалка. Не, имах обаче само за времето. Разбрахме се, слагам слушалка с Телеман, като работихме, слагам слушалка, но се разбрахме. Само времето. И режисьор крещи за времето. Става дума, че минаваш, от всичко беше дръжчетено до секунди. Да. Ми успех тук, да ви пожелая. Често смятам, че те поканихме да си починеш малко. Ами, аз ще интересна истината, в кампания си почивам най-много. Знаеш ли защо? Знаеш ли защо си почивам в кампания? Искаш да ти обясня. Това е времето, в което не си в парламента. Не ти се налага да гледаш Пеевски, не ти се налага да гледаш ППДБ, не ти се налага да гледаш Борисов, не ти се налага да гледаш лицемерие. Той се радва да ме видя. Обикаляш и говориш с хората, виждаш техните проблеми, знаеш как да ги решиш, казваш им какво можеш да направиш за тях, оттам насетне вече всичко е в техните ръце. Аз обикновено в деня за размисъл на 26-ти пиша следното нещо. Направихме каквото можахме. От тук насетне България във вашите ръце и в ръцете на Господ. Това е положение. Вие решавате. И на мен затова ми е чиста съвестта и затова се чувствам спокоен, независимо от това какъв резултат ще имаме, защото аз не се боря, ти много пъти, нали, и опитваш се да изтръгнеш от мене, какъв ще стана. Аз не се боря за себе си, човек, разбираш? За мен най-голямото удоволствие ще бъде, ако един ден след време, когато съм стар и съм се оттеглил, защото никой не е вече, на нас ни изхабява много времето, в което живеем. Ние се изхабяваме зверски. Дори аз като погледна, имам учебийна физическа разлика между 21-та, когато влязохме в парламента, и 24-та сега. И мога да се представя какво ще бъде след още 3 години, защото аз горя в това, което правя. Защото го се раздавам. За мен най-голямото удоволствие ще бъде най-голямото удовлетворение, ако има хора, които да продължат след мен това, което аз правя. Защото аз не случайно говорих за устойчивост. Аз към България да е велика държава. За да стане това нещо, трябва да направя 1100 неща, които, нали, мога да ти дам следващия път програмата, ще четем тук едно, второ, трето, пето и така нататък. Да, знам, че е скучно и затова, както виждаш, не го правя. Но има една основна поука от историята, че един велик владетел, който не остави достойни наследници, не е велик владетел. Да. Това е най-големият минус, примерно, на цар Симеон Велики. Безспорно най-великият владетел в българска история. Не говори за децата си. Не, аз не говоря за децата си, защото Възраждане и въобще нашата кауза, тя не е наследствена аристократична кауза. Това е народна кауза. Утре може да ме наследи твоето дете в тази кауза, разбираш? Да. Няма значение. Защото това е обща кауза на българския народ. Цар Симеон Велики постига велики неща, но има недостоен наследник. Не се постарава да отгледа достоен наследник. Няма продължение. Трябва да именно Иван Асен II, вторият по, така се каже, по величавост в нашата история, по същия начин. Той, за съжаление, просто умира прекалено млад, не оставя, той остава деца буквално на трона. И първият му син, и вторият му син са деца. Непълнолетни, малолетни даже. Те са били на 10 години. Така че това е най-важното нещо, което трябва да направи един политик. Ако аз поставя основите на България и нейното развитие за примерно 30-40 години на превремето, аз ще съм спокоен и ще умра спокоен, защото ще знам, че след мен има хора, които няма да опропастят това, което съм направил. Наскоро четох биографията на Ли Куан Ю, който е, може би... Кой е Ли Куан Ю? Ли Куан Ю е един от най-големите, най-великите политици на 20 век. Това е човека, който превръща една от най-бедните, най-пропадналите държави в света. Държава, която няма собствени водоизточници, в световна икономическа сила. Това е Сингапур. Ага. Ли Куан Ю е човека, който създава от Сингапур една икономическа свръхсила. Сингапур, което е остров без собствени водоизточници. Там водата се внася. Остров, който 63-та година е изхвърлен от държавата, в която е, защото той тогава е част от Малайзия. Но понеже той е бил пристанище на контрабандисти, освен това е бил населен основно с китайци, а малайзийците мразят китайците, малайците мразят китайците, в един момент просто ги изхвърлят и казват: оправете се. Да. И? 63-та година Сингапур е една от най-бедните държави в света. Никой не иска да я управлява. Да. Ли Куан Ю, който е китаец, той е на практика китайска държава. 75% от населението са китайци. Създава от тази бедна, пропаднала държава, в която знаеш ли кой е бил най-големия работодател? Английския флот.
защото те са имали военна база. И когато се изтегля военната база английската оттам, защото англичаните нямат пари да я поддържат, в един момент се оказва, че над 50% от населението на всичкото отгоре става и безработно. Класическа пропаднала държава. Този човек я превръща за по-малко от 2 десетилетия в икономическа свръхсила. В момента Сингапур е държава. Минава ли през диктейтършип, както го наричат? Абсолютно задължително. Но това е така наречената момент. Това е така наречената авторитарна демокрация. Тоест това, което виждаме в момента в Русия. Имаш демокрация, защото основният белег за демокрацията са изборите. Вторият основен белег, обаче, свободата на словото отсъства. Не ми харесва. Така, след което, в период от, да кажем, 25 години, в които той е неизменно министър-председател, той управлява така, че превръща с желязна ръка Сингапур в една от най-богатите и процъстващи държави. След това нещо друго, което няма ти хареса, неговия син става министър-председател. Кофти. Но оттам насетне вече третото поколение са хора, които нямат нищо общо с тях. И Сингапур и в момента вече и продължава там при тях. Те почитат е много ли силна. Го, са го отрекли? Почитат казват го, обаче знаеш кое е най-интересно? Казва ли той беше гаден диктатор? Не, нещо, че знаеш кое е най-интересно? Ли Куан Ю е казал, той е между другото много често велики такива, защото той е велик ръководител, велик политик наистина. А много често други такива като него са правили също нещо, отказва и казва, няма да ми правите никакви паметници. Единственият негов паметник, който е запазен, е неговата къща. Само къщата му са запазили. Нищо друго. Сега някой портрет виси някъде. Е, не мога да кажа. Сега в детайли не съм запознат, да. Но по принцип той е казал, не искам никакви паметници. И това нещо е спазено, въпреки че сина му е министър-председател, когато баща му умира. Нали? Смисъл, той е можел, ако иска да изгради култ. Уважават се и си обещават. Същото нещо Мартин е с Фидел Кастро. Друг велик политик на 20 век. Който в Куба, когато умира, също казва и до ден днешен няма нито... И каква Куба, нито, Куба оставят, дори и да отчетем санкциите, пак нито ще ти кажа, че Кастро нито улица спорен. На негово име. Не, не е спорен. Не е спорен. Кастро превръща една Куба в независима държава. Куба е единствената истински независима държава в Западното полукълбо. На второ място Кастро изкарва целия народ от кризата на бедността. Уничтожава да знаем, 1100 порока. Не. Това не е за това YouTube. Най-важното нещо, което е. Кастро създава един модел на здравеопазване, който трябва да е пример за целия свят. Да, тук го признаваме. Ами то това е. Иска когато да една държава, на един сингапурец и на един кубинец. Една държава събира данъци за три неща. Основно за три неща събира. За отбрана, за да не се събуди някой ден превзета от друга държава. Тоест армия, полиция. За образование, за да може населението да е умно, а не да е просто и да не се налага да си внася управленци от чужбина, ерго пак някоя друга държава да ги завземе. И за здравеопазване. Когато имаш здравеопазване на световно ниво, когато имаш образование на световно ниво, кубинци са едни от най-образованите в света, когато имаш отбрана на световно ниво, когато ти позволява да си на 100 км от Съединените щати и да си независим от Съединените щати, е няма как да кажеш, че Фидел Кастро не е достоен за подражание човек. Щом кубинците могат и българите могат. Ама разбира се, аз си давам пример с една от най-пропадналите нации, Куба, преди революцията на Кастро. Стига, бе, и една от най-пропадналите... Времето на Батиста Куба не е най-пропадналата. Зависима, изключително пропаднала, зависима изцяло от наркокартелите и от хазартната един мафия. Един час не мога да те спре човек, като така. Минали един час? Си. Час и две минути. Дай да свърши малко работа. Искра Михайлова... Що така, че само часовника за... гледам. Верно, че имаш особено. Искра Михайлова да направи всичко възможно да дойде тук с двама миньори. Или просто да ги доведе. Покания. Да. Сега, аз за миньорите няма как да гарантирам, нито пък Искра би могла да гарантира, защото... Човек, ти разбираш, че ако миньорите ги е страх, ние с тебе какво правим? Това много е фрустриращо. Не е фрустриращо, защото миньорите не ги беше страх да дойдат. Те бяха в нощта, когато станаха тези събития, бяха там около 50-60 човек. Да, ама те са били заключени в някаква кошара, доколкото разбрах. Не, бяха в страничната, той е като галерия, така покрай залата. Защо никой от колегите не отиде да подаде микрофон там? Кои колеги? Журналистите. Това трябва да питаш колегите си, журналисти. Ама тук пак ще кажа нещо друго. Сега, извинявай. Както аз нямам колеги в парламента, така и ти нямаш колеги си, журналисти. Защото журналиста трябва да пита всички във всеки момент, да задава неудобни въпроси на хората, които харесва дори. Ти искаш да се смразиш с всички и покрай това и аз. Айде по-спокойно. Не става дума за смразяване. Колегите са много важни. Колегите, дори когато викат, няма как да не ви питам. Така, и още нещо. Колега, чай, че сетих за една песен народния певец. Това е Виктор Папазов. Той е против еврото беше. Да. Има ли вариант той да ни разкаже малко за... за инвестициите. Днес имаме запис с Стив Ханке. Не трябваше да го казвам. И има някаква тенденция по телевизиите, инвестирайте в злато, инвестирайте. Непрекъснато се говори, някакви момчета млади излизат и казват, нищо друго не е по-добро. Идва в боя. Златото и земята. Ами то в състояние на нестабилност, това са основните инвестиционни убежища. Защото
земята вече не се произвежда. Не знаеш, това е единственият ресурс, който не се произвежда. А пък златото е с ограничено количество. Така, че... много хора протестират, че много често гостуваш тук. Колко често? Кога беше последния път? Преди един месец. Mm-hmm. Не си спомням вече. Тоест не трябва да гостувам повече. Смисъл, питай ги на колко време трябва да е. Примерно на един път годината. Абе, ако може да се появяваш, бе, Косадина. Смисъл, не разбираш, че просто това е. Защото, примерно, ако е като в BTV, в BTV си имаме традиция. Как? Там е веднъж, в сутрешния блок на BTV, веднъж по време на кампания. Което си е чист мазохизъм от ваша страна. И твоите и на Тошко. А пък в БНТ, там в Панорама имаме също традиция. Там е веднъж годината, ме канят. Mm-hmm. Веднъж годината. Поканени сме всички, включително Корнелия Нинова, тук се надявам да минат лидерите, включително имаме преговори с ГЕРБ, поканени сме много народ. Така че ще ви кажа само едно. Косинов е щогоде интелигентен и се възползва от нашата покана. Трябваше, не искам да те похваля. Щогоде. Това сега похвала ли беше ли обида? За политика много интелигентен. Между другото, трябва да ми направи впечатление. Паметта и това, че е историк, му върши много работа. Не си най-добрият оратор, но сега на фона на... Какво? Какви физиономии ми правите? На фона на Цицерон, нали, може малко да... по-скромно, нали? Екипът не е съгласен. Важното е... Те гласуват за Итана, не се пресвещат. Тук няма ли тайна на вота, бе? Как така знаеш за кого гласуват? Добре, благодаря ти, дано да се поне малко забавлява. Излязохме извън рамката, разбираш. Това беше много важно, защото наистина повторявам, те всички политици повтарят едно и също нещо. Промяна, ще променим такова. Кой ще промениш? Те се гушкат после пак веднага, бе. Виж, когато ти си някой... още тук, това стои, защото не си се гушна още официално с Бойко човек. Борисов. Тук влизаме в любимата ти теза, че рано или късно ще се продам, нали така беше? Не, ти си подписал, на едно място си подписал. Подписал съм. Скоро не си ме карал да се подписвам пак. Няма традиция, всеки път се подписвам тук. Пазваш ли ги някъде, че е подписал? Да, в един кашон отива така. Сега в един кашон. Благодаря ти. Благодаря ти за поканата. Бъди здрав. Малко особено стана, но дай да видим. Еми, почнахме с песен. Другия път ще завършим с песен. Аз не пях. Аз се бях подготвил нещо. Нищо. Стоп!